Намираме се в жилище, което е 115 квадрата, с тец, 3 спални, но багажа е изнесен, защото просто нещата отиват на друго ниво. Хората го продават заради семейни проблеми. Това беше едната спалня, това е банята. Това е втората спалня. Може да се отиде на терасата, за да се погледне, да се види. Има достатъчно телевизия и излизане от двете спални. Голям стенен гардероб. Тук има един килер, който може да се използва като избивно помещение. Тук има още един санитарен възел. Ето е голямата спалня. Вижда се, че има радиатори. Всичките с, както виждате, с термоочитане. Още една тераса. И отиваме към кухнята и хола. Ето го хола. Освен балкон, кухнята, просто жилището си. А тук има още един малък санитарен възел, който е, т.е. той не е санитарен, но тук е просто пералнята, нали, бойлера, има си отделно захранване. А тук е самия булевард. Освен балкона и се е получила доста голяма площ. И така завършваме нашата видеоразходка.